Здравейте! Група Мечо Пух обича празниците. Ние открихме учебната година с празника Златна есен. Неусетно дойде и Коледа. Участвахме в откриването и паленето на коледната елха. Много беше весело и в детската градина. Бързо дойде и празника Великден. Цветен и пъстър беше той за нас, изпълнен с много усмивки и красиви мигове. Всички заедно, деца, учители, родители, боядисвахме яйца, радвахме се на тяхната пъстрота и особено вълнуващо беше боренето с яйца. А след него дотича и Гергьовдена. Гергьовска люлка се люлее, да се люшнем за здраве. Деца, учители, родители и гости пяхме, танцувахме и се люляхме за здраве. Имахме активно участие и в общински проект Заедност. В младежки дом деца и родители, а след това и в детската градина учихме за природата, рисувахме детски къщички и се радвахме на щастливите дни. Най-добрите художници от групата се включиха и в национален конкурс за детска рисунка «Детство мое», от който се очакват резултати за класиране.